Без съмнение, Сеферия Цира е най-старият и вероятно най-мистериозният от всички кабалистични текстове. И точно по тази причина един от най-великите кабалисти на нашето съвремие, Равия Рая Каплан, превежда Сеферия Цира, за да осветли неговите дълбоки теоретични, медитативни и магически аспекти. Сеферия Цира, книга на сътворението е труд, даваш ни достъп до книга толкова древна, че днес нейният происход вече не може да бъде точно проследен дори от историците. Този текст дава тълкуване на динамиката на явленията и феномените в духовната област, световете на Сефирот, същността на душите и ангелите. А мистичната кабала, която се разглежда в нея, е тясно свързана с медитативната кабала и използва различни символи, заклинания и божествени имена, чрез които посветение може да окаже влияние върху, или да промени естествения ход на нещата. През вековете учениците по пътя на Кабала винаги са се стремили към постигане на мистична опитност чрез сефирот и пътищата по дървото на живота, с помощта на древните митични и магически практики на това учение. За това и съществуват много и различни интерпретации на сеферия Цира. Но преводът на Равия Рая Каплан е основан на гра-версията, която се приема за най-автентична сред кабалистичната общност. А днес и всеки от нас има възможност да се потопи в мистичния свят на Кабала, чрез това изключително пълно и задълбочено изследване.